Здравей, казвам се Теофила Василева, учител по музика. В това видео ще отгатваме ноти в гама до мажор с интервал прима и интервал секунда. Няма да има други големи скоци. Ще имаме две еднакви ноти и две съседни ноти. Като може нотата да е нагоре, може и да е надолу посоката. И така, чуй за начало гама до мажор. До, ре, ми, фа, со, ла, си, до. И така, започваме. До. Ре. Ми. Фа. Ми. Фа. Сол. Сол. Ла. Сол. Ла. Си. До, до, си, ла, си, до, си, ла, сол, фа, сол, фа, ми, ре, до, до, си, ла, си, ла, сол, фа, сол, сол, ла, си, до, ре. Сол, ла, сол, ла, си, до, ре, до, ре, ми, ми, ре, до, си, ла, си, до, до. Чао и до следващия видео урок.